През цялата кампания представях моите идеи за София и решенията за натрупаните проблеми, така че е ясно за какво гласувах. Гласувах за свободна, демократична и европейска София. Днес имам един единствен призив. Столичани, гласувайте! Гласувайте, гласувайте! България очаква от нас знак за промяна към свобода и демокрация. Защото без свободата и демокрацията всички останали различия нямат значение. Отговорността е на всеки един от нас. Да не дадем възможност на купения и контролирания вот да решават съдбата ни. Така че изправете се и гласувайте. Гласувайте за промяната, за свободата и за демокрацията. Очаквате ли изненади до края на изборния ден, госпожо Манолова? Госпожо Манолова, започва с 10% разлика. Как се го обяснявате? Всичко е преодолимо, всичко е в ръцете на столичани. Столичани, гласувайте! Разликите са преодолими. Нека контролирания и купения вод да не решават съдбата на столицата. Гласувайте! Моят призив е един единствен. Излезте и гласувайте. Гласувайте, не оставяйте други да решават съдбите на София и на България. Гласувайте. Означава ли това, че